Тук съдя Иван Стефанов се явява на турнира в град Силистра по правилата на Свети Хуберт. Явявам се с куче английски сетър. Ще стрелям с патрони, правени от мене. Пети номер. Колко броя имаш? 6 броя. Благодаря. На 4 на границите. Знам, че са ти ясни, но все пак да ти ги кажа от съдия. Долната ти граница е черния път, горната граница е по високото, но там е орано. У нея трънки долу, до тия дървета. Това е терена. Избора е твоя, посоката е твоя. Желая ти успех. Мерси. Може да започнеш тура, когато решиш. Ловам с английски сетер. Мое производство. За мен е това е породата. Всеки има свое виждане върху кучето, с което ще работи. За мен това е най-подходящото куче за лова, който практикувам. Затова ловам с английски сетър.